Колко пъти? Колко Поне пъти? 10 пъти. А като ти я дадох и я прати в облаците? Дай ми два пъти. Да, от всички пъти, като му е даде я прати. Вика, че не съм му я дал. Това е гол майстора на вечерта. Играли сме. Видя ли принцесата как ни дойде добре? Али сме паднали. Да. Играли сме убаво, ама али сме паднали. Първа топка не са взели нещо, цял матч. То се иска малко гъс да имаш, хляб да ядеш. То футбол, трябва да си роден с футбол, ти не можеш така. Ама в футболна фамилия, бе, баща му бил футболист в Шумен в... То скаше Волов. Волк? Всяка атака имаше моя подкрепа напред. Ти си трябваше защита, човек, не в атака. Аз се връщам веднага. Ама той ще се връща, когато са вкарали гол вече. Кажи пред камерите колко пъти бях сам срещу противника. Нали викаш, който си го можеш, слушай го сега. Срещу трима бях, как карах. Има външен и Цял матч, обяснявам, цял матч, ти сте отзад. Една първа топка на дете лети топката половин минута. Ти гледаш само лошо. Не, то е трагично това, то не е лошо. Това е на... Това е Б-то на защитник. Първа топка. Не можеш. Нямаш право. Това е по-технически. Овладели сте ми. Днес какво правя? Янчо за две пера го дига така. За да сте го дига така. Айде да си ходим. Караме един гол. Героя на вечерта. Шефе, ето и да вземе си дошъл, да видим, ти го бира. Айде. Това ни довърши клипа. До кога? Там снима и нещо смешно. Коментари след матча, канал 3, Сашо Диков. Янчо най-слаб беше днес, какво направим? Не, ефективен, айде да го кажем така. Здравей да мога тичаме. Ето и Веско грешеше напред, обаче напред не си личи. Напред не си личи. Не си, защото отзад е фатално. Не си личи. По резултата си личи. Вкара гол. Да, когато пипа. Веско цял мач вика, дайте се едно докосване, той като вземе не пода се едно докосване. Това ще кажете въпрос. смисъл да подаваш едно докосване. А къде е смисъл? Смисъл отзад да няма Да, точно така. Янчо само цял ден Янчо по емоции, защото само дига ръка и вика виновен. Задна точка от тук е... Ама те от тук тръгва. Отзад не трябва да се мути. Аз казах, че съм един Иван Костов на нашия отбор, така че няма проблем. Това трябва да изхвърлим от държавата. Виж си Анастасия Мозър. Иван Костов. Той е виновен за всичко. Иван Костов, нали, четах какво ще стане, ако той е режисьора,